Сезон 2? Моля? Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод на Squid Game, където ще играем в втори сезон. Какво по-точно представлява той? Нямам абсолютно никаква представа. Така че предстои да видим. Разбира се, вие ако искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мезите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. И днес ще бъде предпоследният стрим в Facebook. Така че не го изпускайте, започваме в 16:00. Би трябвало всеки момент играта да започне. Опаля, прехвърляни. Аз в тази игра тук нямам нито една победа, така че ще бъде интересно и предполагам трудно, предстои да разберем. Добре, играч съм. Предполагаше се. Така, започваме с основната игра. Кво стреляш, ба? Уоу! Опа! Добре, тук си е с оригиналната песен, така че мога да го очаквам. Някой умря? Леле! Абе, тукам по 100 пъти! Ще трябва да спираме! Леле! Гадове мръсни! Добре, определено... Нещата ми харесват тук повече. Ама го няма момента на стряскане. Щото се очаква. Иначе от към страна анимации всичко друго е доста по-добре. Друго нещо, което исках да ви кажа е, че за хората, които не знаят, от 1 април започваме стримове тук в YouTube. Имаме нови членства и освен това, второто основно място, което ще бъде за стримове е Trovo, а линк към профил ми там може да откриете долу в описанието. И... Няма как да пропусна да ви кажа, че качих нова снимка в Инстаграма, така че ако искате може да отидете и да я харесате. А ако не ме следвате, може да направите и това. Минаваме към игра номер 2. Моля? Какво е това място? What? Тагери? Моля? А реално не трябва да ни пипат. What the hell GTA в Roblox? Майко мила! Пипнат ли ни? Умираме. Това е нещо ново. Гаден сезон 2. Чакайте да се скрия някъде по-нависоко. Опаля. Ето този там гони. Този тук дали е гонещ? Не оставя диря зад себе си. Обаче ме притеснява, честно казано. А, добре. Пипна го този и не умря. Нека стоим тук. Аз мисля, че най-много трима човека да умрат. Имаме пушване. Можем да блъскаме. Без да си плащаме. Добре, определено нещата в тази игра са направени по-добре. Обаче ще бъде хубаво да не се блъскаме. Би трябвало да сме си приятели. Нали, разбира се, до края на играта. Майко на този пич колко тежко му лагва. What the... Пич. Моля ти се, смени си този индийски интернет. Добре, успяхме да оцелем без никакви проблеми. Очакваше се. Време е за почивка. Нека си полегнем сладко-сладко. 20 секунди. Оу! Бейсболни бухалки имаме. Ако искаме да се скъртим от бой. Аз мисля то тук да го пребия. Аре де! Пребийте гарда! Пребийте гарда! Гад мръсна! Жена такава! О, не.
Аз не искам да ме пребивате мен. Предпочитам да си запазя живота до последно. Някой май умря. Защото тук мога да умре. Да, един умря. Давай, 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 бий, бий. То тук е без бухалка дори. То тук ще го пребия. Ела бе, унуфри! Абе, що не ти свалям кръв? А така. Ай сега те спипах обаче. Умря! Айде! Рип, минус един. Майко мила, това са го направили брутално, като кетч мания е. И този там май умира. Не, не, няма той то лагва на куче. Нищо, остане много малко хора след този бой. Аз ще го скоча отгоре. И ще го пребия. Аре де, умря! Така, сега обаче мене трябва да ме оставите на мира. Аз убих двама. Айде, GG! Свърши битката! Един, двама, трима, четирима! Майко мила! Сега трябва да бъдат бисквитките по принцип. Да. Ау, тука не си спомням дали бяха по лесен или по трудния начин. Има два гарда. Три гарда. Един, два, три, четири, пет, шест човека сме оцелали. Седем. А, то тук това е лесното, да. Времето ни е по-малко, но... Опаля. Айде, готово. Някой умря. В тази игра беше спамерското въже. Надявам се да са го оправили. О, не! Отидохме директно на... стъклата, които са много! И са по-тънки! Ей, сега си брал лайката. Моля? Ай, тука ще бе много страх да не падна. God damn! А! Това ако си добър паркурист, реално не е проблем. Тук не се знае кое е. Ясно, бате. Мене ми притеснява, че... са много тънки! Стой бе, спокоен, спокоен. Оле-ле! Добре. Това и аз мога да го правя, ама предпочитам да не рискувам в момента. Първа игра ми е. Аз едвам стигам до... тези стъкла. Едвам, едвам. Давайте, давайте, давайте. Всички умряхме. Мора! Е, това е измама! Това определено беше измама. Аз мисля, че мога да го спечеля, ако се пробвам втори път. Нека го направя. Така. Стигнахме пак до етапа уж с стъклата, само че тук е нещо друго. Тъй като включиха сезон 1. А какво се прави тук? Нямам никаква представа. Това като гледам май е просто паркур. Да. Добре, значи няма да имам никакъв проблем, защото абсолютно всичко се вижда. Опаля. Изчаках ги тези двамата да минат пред мен за всеки случай, че... не, не. Не съм го играл това нещо и... ето заради това! Той Донки Конг ли трябва да бъде? Аз мисля, че това ще го мина без никакъв проблем и първи. Опа! Я да видим останалите дали ще успеят да стигнат до края. Имат твърде много време. Не е трудно, ето го финиша. Пуда не опаднете, бе! Айде, опаля. Тук ще има ли дупки? Щеше да бъде яко да има нещо на края. Така, финиширах. Този път къде се е качил? Само трима стигнахме. Моля! И там май четвърти се задава. А, не! Само това сме. Окей. Okay. О, не. Сега ще има наводнение. И трябва да се катерим нагоре.
Паркур. Добре, тук мисля, че ще ги бия. Айде, момченца. Този пич ще използва шорткъта. Само, че казаха, че шорткъта по принцип е по-труден. Така че да му мислят. Тъй като гледам са по-надолу от мен. Опаля. Този вече умря. Демит. Бързо. Тичай, Сашко. Тичай, малък Сашко. Аз къде трябва да отида? Ето там. Така. Добре. Този явно знае да се катери. Айде де. О, не. Това е бъгаво на куче. Качих се. Още нагоре. Абе. Това колко нагоре има? Има проблем. Има ли край той чудо? Или просто докато някой не умре? Тъй като има време, би трябвало да има край. Моля. Аз не знам на къде трябва да хвана сега. Този там скок не мисля, че ще успя да го направя. Нямаме спринт. Ох, направих го. Мале, само се забавих. Ама без спринта наистина не знам колко мога да скоча. И се притеснявам. Херке. Добре. Имаме хубав скок. Майко, за една бройка. За една бройка се бях изтресал. Така. Сега на къде съм? То реално това е края, тук някъде. Ето на тук. Така. И това е края. Добре, оцелях. Първи съм. Няма абсолютно никой. Май трябва да вляза тук. Опале, готово. Джиджи май. Спечелих ли? Абсолютно сам съм. Окей. Good luck. Какво трябва да направя? Аз малко не си прочетох долу това. А! Просто нож. Окей. Няма какво да ме изненада. Последното предизвикателство. Айде, айде, айде. Да, да. Последното царал печели. Супер. Еми, джиджи. Защо екрана ми светка в червено? Аз май умирам. За мен съм си победител тази втората игра, не ме интересува. Та хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил интересен. За жалост, играта не беше справедлива и накрая не знам защо ме уби. Аз просто си четох отдолу какво казват и ми казваха, че последният оцелял ще спечели и така нататъка. И изведнъж умрях. Разбира се, ако искате още такива епизоди, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път.